Добър вечер! Гледате новините на Агро ТВ. Аз съм Светлозара Димитрова. Следват акценти от днешния Стефанов ден. Фонд Земеделие плати тази година близо 3 милиарда лева на фермерите и общините. Януш Войчеховски предлага нови правила за разпределяне на еврофинансирането. И още плодородна година за пчеларите от Кюстендилско. През 2019 година Фонд Земеделие изплати в подкрепа на селскостопанския бизнес и общините от селските райони около 2 милиарда и 800 милиона лева. Това съобщи изпълнителният директор на фонда Васил Грудев. Той припомни, че в средата на юли при смяната на ръководството на разплащателната агенция е направен цялостен анализ за изпълнението на програмата за развитие на селските райони. Според него е имал сериозна опасност от загуба на средства в края на годината, до което не се е стигнало поради навременно предприети действия. Над 2 милиарда лева са преведени по схемите и мерките на директните плащания. От тях за кампания 2018 са изплатени близо 1 милиард и 150 милиона лева, както и още над 881 милиона лева за кампания 2019. В рамките на последния месец фермерите получиха над 1 милиард лева по СЕП за схемите за обвързано подпомагане и по схемата за преходна национална помощ. В края на ноември фондът преведе и първият транш от близо 73 милиона лева по схемата за намален акциз върху газиола. Цялата информация за изплатените средства можете да видите на сайта на Фонд Земеделие. Нови правила при разпределянето на субсидиите предлага агрокомисар Януш Войчеховски. Той смята, че само така ще се избегнат конфликтите на интереси. Скоро след новогодишните празници Войчеховски ще представи своите идеи, с които да се намалят злоупотребите с аграрни субсидии. Това ще стане още преди държавите членки да са подали своите стратегически планове. Най-важната цел на новите правила е да няма конфликти, както и да се очертае една по-строга дефиниция на понятието активен фермер. Повод за изказването на комисаря е доклад, представен пред Европейската комисия, в който чешкият премиер Андрей Бабиш е обявен в неправомерно получаване на субсидии. Документът, който все още не е официално публикуван, потвърждава обвиненията, повдигнати срещу Бабиш, още през миналата година от тогавашния комисар по бюджета Гюнтер Йотингер и редица евродепутати. Има съмнение, че по програмата за развитие на селските региони чешкия правителствен ръководител е получил големи суми за ръководения от негови роднини аграрен концерн. В резултат, сегашният доклад настоява Бабиш да върне 11 милиона евро. Йоханес Хан, новия комисар по бюджета, не коментира детайлите от разследването, но изтъкна, че по принцип нередностите при изплащането на субсидиите са много малко. Въпреки това, Хан настоява директните плащания да са насочени само за фермерите. Основания за критика комисарят вижда във факта, че големи търговски вериги все по-масово изкупуват селскостопански площи, за да получават субсидии и да контролират веригата на хранителните продукти. В последните дни на изтичащата година поглед към приноса на общата селскостопанска политика в българското земеделие. Част от най-важните мерки, одобрени от Европейската комисия, са тези по промоционалните програми, които могат да са свързани с различни кампании, изтъкващи предимствата на европейските продукти. Такива има и във винарския сектор. Това е само един от акцентите в новия епизод на предаването ОСП от полза за всички нас. Следва отказ. В сектора на виното, Българската асоциация на износителите на вино, има изпълнена промоционална програма в периода 2016-2018 година. Беше за много важни пазари, Съединените щати, Китай и Япония. Всички изби, които участваха в проекта, намериха вносители, намериха свои партньори. Нашата стратегия беше, че представяхме новите вина на Древна Тракия. Това беше мотото на нашата програма. Изпълнени са разнообразни дейности с цел промоция на български вина в тези три държави. Резултатите са, че отворихме първо пазара в Тексас, нали? Това е за мен много важно, на българско вино. В Китай избите също, които участваха в проекта, намериха свои вносители и те започнаха да изнасят.
Същото се случи и в Япония, така че аз мисля, че проектът беше осъществен добре. На Българската асоциация на износителите на вино предстои изпълнение и на промоционална програма, насочена към Китай, Япония и Южна Корея. Акцентът ще бъде поставен на рекламата в социалните мрежи. Разбира се, ще участваме в различни изложения, които са важни. Ще организираме също един голям конгрес в Китай на тема българско вино. Програмата ще стартира на 1 април 2020 година и ще продължи до 2023 година. Предаването ОСП от полза за всички нас е съфинансирано от Европейския съюз и се излъчва премиерно всеки петък в ефира на AgroTV от 19 часа. И към останалите теми от деня. Висока оценка за родните вина за 2019 година. Това отчетоха български сомелиери и допълниха, че и за 2020 тенденцията да консумираме повече пенливо вино остава. Все по-голям е и интересът към малиновото и набиращото скорост оранжево вино. Димитър Николов, български сомелиер и търговец на вино, прогнозира добра година за винопроизводството от реколта 2019. По отношение на количеството на виното е сходна с 2017-2018. Имаше някои проблеми пролетта, беше доста влажна. Това редуцира до някъде производството на грозде, но 2019 имаше страхотно дълго лято и качеството на грозде тази година е отлично. Тоест очакваме невероятни вина, които ще излезат с реколта 2019 и това ме прави още по-щастлив, защото имаме 2017, 2018, 2019, сега 2019 е изключителна година, така че се надявам, че след като почне да излизат вината, ще спечелят отново толкова медали, колкото и през останалите години. При ферментацията на така нареченото оранжево вино е необходимо да не се отделят ципите и семките, както е при бялото вино. Ципите са богати на пигменти, феноли и танини и полученото вино придобива различни характеристики, цвят и консистенция. Подходящо е съчетанието с пикантна храна. Последните три години оранжевото, пенливото и малиновото вино стават все по-търсени на родния пазар. Българина традиционно пие пенливо вино и ние се надяваме тази година да продължи да пие пенливо вино. От тихите вина, традиционните български сортове, мисля, че ще се пият най-много. В България има доста сериозен завой и интерес към така наречените вина, направени от малини. Има също така с най-различни вариации, с вино, чисто малиново вино. Това е един тренд, който се усеща все повече. Голям интерес е и към всякакви коктейли с вино. Също така, по нестандартните, макар и по един доста стар начин направени на вино, са така наречените оранжеви вина. Това е оранжевите вина, са направени от бяло грозде, но с контакт с ципите. Една много стара технология за направа, но сега сякаш тя се преоткрива и така нареченото оранжеви вина са напоследък много популярни. Поради доброто си качество, българските вина се предлагат и на по-висока цена в сравнение с тези в други балкански страни. Репутацията на България обаче все още не е на така желаното от производителите ниво. Именно заради това експортът и реализацията на родни вина се осъществява трудно, задача върху която е необходимо още много да се работи, смята сомелиера Димитър Николов. В традиционната ни седмична анкета ви попитахме да се приложи ли мярката събиране на реколтата на зелено в овощарския сектор, а ето и резултата. По-голямата част от вас, 60%, заявяват, че другите линии на подпомагане са достатъчни, а мярката събиране на реколтата на зелено трябва да остане само в лозарския сектор. Останалите 40% смятат, че благодарение на тази мярка при екстремни климатични или пазарни условия производителите ще бъдат компенсирани, а това ще гарантира сигурност в сектора. Добра година за пчеларите от Кюстендилския край. Производителите отчитат среден добив от 10 кг от кошер. Основни проблеми за сектора в района тази година са климатичните условия, болестта нозема церана и нерегламентираното пръскане с пестициди. В района на Кюстендил се отглеждат около 3000 кошера от над 1000 пчелари.
Основен проблем на пчеларите са неконтролируемите пръскания с пестициди. Производителите на мед се надяват течащата инициатива за пълна забрана на пестицидите в държавите членки на Европейския съюз да бъде успешна. Пчелара губи пчелните си семейства без видими причини. Пчелното семейство изведнъж ослабва и на пролет загива. Няма мъртви пчели или дори да има не се доказва. Лабораториите не установяват тези неоникотиноидни пестициди, които са положени още при обработката на семето за засяване. След което по вегетационен път минават през стеблото, отиват в цвета, оттам в нектара. Пчелното семейство пренася в кошера този заразен нектар, вследствие на което живота на пчелите се скъсява и вместо зимната пчела, вместо да живее 5-6 месеца, тя живее 2 месеца, при което семейството загива. В Кюстендилско пчеларите се изхранват основно с диворастяща растителност и билки. Именно заради това производителите на суровината в района все повече разчитат и на подвижното пчеларство. Основните проблеми през тази година е метеорологичното положение. Навсякъде глобалното затопляне влияе както на пчелите, така и на всички други организми. Растежа на цените на горивата, което пречи на подвижното пчеларство. Той се оскъпява, то не пречи, оскъпява подвижното пчеларство, оскъпява карането на платформи за опрашване, което вече започва да се търси в нашия район, особено за черешата и други овощни видове. Пчеларите в Кюстендилско отчитат и необходимостта от постоянно третиране срещу акари. Все по-опасен проблем за производителите в района е болестта нозема церана. Тя отслабва имунитета на пчелите и ги прави силно уязвими към заболявания. Друг сериозен проблем, който се явява от няколко години и създава проблеми, това е така наречената нозема церана. Тя е изключително опасна, тъй като няма клинична симптоматика. Пчелара не може да установи наличието на заболяването. Единствено трябва да разчита на външни признаци, пълзене по пчелите, намаляване на пчелната популация. И лошото е, че за момента към нея няма лекарствени средства, които да са ефикасни. Подкрепя ли достатъчно и адекватно държавата пчеларския сектор у нас? Гледайте в разширен материал по темата в рубриката Агротема на 29 декември. За да се опазят пчелите и другите опрашители, е необходимо да се намали употребата на препарати за растителна защита. Това се казва в резолюция на Европейския парламент, гласувана в Страсбург. Народните представители настояват Европейският съюз и страните членки да предприемат целенасочени мерки за защита на насекомите. Заедно с това те предлагат да се увеличат средствата за научни изследвания на причините за измирането на пчелите. В своята декларация, която няма задължителен характер, депутатите искат също така Европейската агенция за безопасност на храните отново да направи устоен преглед на въздействието на неоникотиноидите, които все още са разрешени за употреба. Като ново предложение в документа е записано намаляването на препарати да бъде одобрено като общ индикатор за мерките, предприети от националните правителства за защита на пчелите. Според Европарламента това трябва да бъде записано като основен елемент и в бъдещата обща селскостопанска политика. От групата на зелените определиха резолюцията като голям успех, който ще доведе до действителна промяна в аграрната политика на Съюза. Най-важната част според природозащитниците е искането за забрана на неоникотиноидите. Това е централната емисия новини. Вижте още акценти. Студенти от селскостопанската сфера искат повече практика. Изкуство съживява дървета и животни в градска среда. И още, днес отбелязваме Стефанов ден. Каква е символиката на празника? Повече практически занятия в университетите у нас. За това настояват студентите. В опитните полета на Аграрния университет в Пловдив
Младите хора практикуват теоретичните си знания, разполагат с 2000 декара обработваема земя, посещават и различни практики, но по думите им това не е достатъчно, за да се освои добре селскостопанската наука. В момента часовете теория и практика са поравно, но студентите искат упражненията да са повече. Атанас Атанасов е отличникът на випуск 2019. Дипломира се като бакалавър в специалността растителна защита. Христо Козаров е на 21 години от Сливен. Учи агрономство и по-специално лозаро-градинарство в трети курс. Част от преподавателите извеждат упражненията си в такива по-големи фирми. Ние отиваме там, те ни запознават с своята дейност. Идват фирми, представят презентации, нещо, което е много интересно за нас, защото това са все нови технологии. Тук даже сега се разходих и на щандовете, виждам всеки път, виждам все нови и нови работи. И да, наистина фирмите очакват от нас максималното. Те искат да вземат един обучен агроном, който веднага да влезе в практиката. Не са важни оценките, а да можем да приложим наученото на полето, казва отличникът на випуска. Според мен да си агроном на толкова такава площ, смятам, че трябва да наистина да си много добре подготвен. Много добре подготвен. И практически, и теоретически също, нали, смятам, че другото няма значение. Трябва знания, просто трябва. Христо е председател на студентския съвет в Аграрния университет. В момента така и като представител на студентския съвет мога да кажа, че сме в диалог с ръководството. Всички студенти желаем увеличаване на практическото обучение, защото знаете, че вече с риск да не обиде някой от преподавателите, нали? Но това, което се извежда в лекциите, всеки един може да отвори, да го види някъде и да го прочете. За нас е важно те да ни покажат нещата на полето и в практиката. Така че ние ще настояваме за увеличаване на практическото обучение със сигурност. Атанас Атанасов вече има стаж в няколко фирми в бранша, развива се в посока на интегрираната растителна защита, както и с научно-изследователска дейност. Да хванем този момент от борбата с възможно по-щадящи средства, нали, срещу за хем за културите, хем за почвата, трябва да умеем да пазим почвеното плодородие. Христо Козаров също планира да запише магистратура и дори докторантура, за да се развие в научните среди. Още за младите надежди в аграрния сектор гледайте в рубриката Агротема. Последните дни от годината са изпълнени освен с много празнично настроение и с богати трапези. С това е свързана и последната ни анкета за 2019 година. Този петък ви питаме, какъв е произходът на храната на празничната ви трапеза? На сайта ни в социалната мрежа може да гласувате в традиционната анкета, а данните ще обобщим през следващата седмица. Ако храната, която слагате на масата за коледните и новогодишните празници е преобладаващо с български произход, изберете първата възможност. Ако обаче купувате продуктите от големите търговски вериги и те са вносни, заложете на другата възможност. Изгубеното биоразнообразие и хармонията на света около нас. Вдъхновен от опита си да помогне, творецът Алексей Алексиев съживява дървета и в градска среда. Както и други родолюбиви българи разказват за кристалите и богатството на гората, Ваня Манолова надникна в колекцията му на открито. Алексей Алексиев е учен енциклопедист, добър познавач на гората, на изчезналите видове, но и надарен творец, който стилизира растителни видове и богатството на земята ни върху пана и върху отари, но и в градска среда. Не се отказва, макар 14 от съживените от него дървета в София бяха откраднати. От 94-та година до сега направих 15 такива дървета, цели дънери по няколко метра високи или големи. За съжаление, от тях могат да се видят само две в момента. На улица Латинка и Цариградско шосе и другото в двора на болница Шейново. На Шейново, където да. И ние сме ги виждали. А какво стана с това при незабравка?
За съжаление, просъществува около година и половина, след което хората започнаха да чупят от него парчета. Ние имаме, може би, детайли, фотоси, нека видим. И така тези парчета под формата на, може би, сувенири или трофеи, не знае как са ги оценявали, станаха само техно достояние на тези, които са ги отчупили. Хамелеони, лъбове, мечки и гигантски кристали. Богатството на творби и колекции на Алексей Алексиев ни връща хиляди години назад и ни припомня делото на големи българи дарители, включително и на музея Земята и хората. Нека се върнем в българските гори в първия век от новото летоброене. България е страната на гората. Магна Силва Българика, това е определението на един древноримски пътешественик по нашите земи, който пише, че цялата ни територия е покрита с вековна, гъста, предимно дъбова гора, населявана от най-различни животни, включително и местният лъв, когато населението нарича Руслан или Арслан. Откъде идват несравнимите гигантски кристали в музея Земята и хората, които не се срещат дори в музеите на САЩ и Китай, припомня дърворезбарят. Един голям родолюбец, който за съжаление не е в България между нас, той остана в Швейцария, но дари част от своята колекция гигантски кристали, на база на които беше изграден музея Земята и хората. Това е един добър музей, да. Така, това е Илия Делев. Няма по света друг такъв музей. По подробната разходка из гората, храмовете и сбирките, украсени с творчеството на Алексей Алексиев, може да видите в предаването «Говори България», неделя, 18 часа. Днес е Стефанов ден, последният голям празник за 2019-та. Според народните вярвания, денята затваря цикъла на отминаващата година, за да отвори път на следващата. В превод от старогръцки език Стефан означава венец. Още за символиката на празника следва. Празникът Стефанов ден се приема като венец на старата година и ден за равносметка. В народната традиция празнуващите Стефан, Стефка, Стоян и Стоянка са универсални защитни имена, които носят здраве. Венецът сам по себе си представлява един кръг. Кръгът е соларен знак. Този венец, ако се яви под формата на цветя, ще го видите в цялата обредност. Той ще бъде еньовденския венец, през който преминавате за здраве. Той ще бъде обаче и венецът, който е прототип на онази корона, която носят младоженците в сватбата и която всъщност освещава техният брак. Този венец, този кръг, този соларен знак ще бъде и вашата годежна или брачна халка. Това и причината именно този ден да бъде избиран от младите и техните семейства за сватба или годеж в миналото. Този венец е и в делника, и в празника. Този венец е и в именната ни система, защото това прекрасно име Стефан, Стефана, Венета. Те празнуват на Стефанов ден, разбира се, имен ден. Стефан е едно често използвано име в българския традиционен антропонимичен репертуар. Мъничко поизтласкано в съвременността от своите така леко модернистични варианти. Няма да има Стефка, ще има може би една Стефани. Но пък какво от това? Тя при всички положения нека да съхрани един път светеца покровител на своето име и втори път това послание да бъде победителка, да се увенчават с успех нейните дела, защото венецът е точно това. Завършеният кръг, който създава за традиционния човек, времето е циклично, то се върти в кръг, то не е линейно. А венеца представлява именно това обещание, че няма страшно, никога не може да има само лошо. Винаги нещата ще се завъртят, ще се обърнат, ще се случи нещо добро. Свети Стефан е създател на първата християнска общност. Честит празник на всички именици с пожелания за здраве и успешна нова 2020 година. След новините гледайте виното на празничната трапеза «Нека бъде българско», темата на новината плюс тази вечер. В рубриката «Агротема» ще видите надеждите в аграрното образование. От целия екип на Агро ТВ, светли празници, дами и господа!